Здравейте, госпожо Ганева. Бихте ли се представили? Здравейте, Ивелина Ганева съм, преподавател в професионална гимназия по селско стопанство. Основно в растениевъдни дисциплини. Преподавам на ученици от 8 до 12 клас по предмети трайни насаждения, растениевъдство, агроекология. Така, какви нови технологии и методи използвате в обучението си през последните години? През последните години навлезе доста изкуствения интелект, така че гледам съобразно по-малко да го използвам и в часовете си, както и някои от новите технологии, които са доста напреднали в практичните часове. Тъй като напоследък се говори за интелигентно земеделие, смятате ли, че то може да доведе до промяна на съдържанието на учебните програми? Мисля, че да, ще доведе, но всичко със времето си. Какви са основните предизвикателства, госпожо, при въвеждане на дигитални технологии в обучението? Искаме или не искаме, дигиталните технологии ще влязат и в земеделието, което ни се налага и ние като преподаватели да го включим в учебния процес. А според вас достатъчно ли са подготвени вече учениците за работа с различни модерни технологии, като GPS системи, дронове, сензори, различни софтуери за управление? Мисля, че ще се подготвят като поколение на дигитализацията много бързо и много правилно схващат новите точно технологии. Госпожо Ганева, какви подходи използвате за мотивиране на учениците за работа с иновативни средства и методи? В часовете по практика гледам да ги заведа да видят нови технологии, нови оранжери, където е вкарано това интелигентно земеделие. В часовете си с учениците имате ли възможност и обсъждате ли новите климатични промени, които наблюдаваме през последните 10 години? Налагани са да ги обсъждаме, защото с оглед промяната на климата трябва да се запознаем с нови култури, които трябва да почнем да отглеждаме точно поради тази причина. Каква подкрепа е необходима за преподавателите под формата на ресурси, обучение, техника за въвеждането на интелигентното земеделие в процеса на обучение на учениците? Мисля, че и учителите трябва да ходим на повече обучения точно по тази причина, защото технологиите много бързо напредват. И в края на нашето интервю, госпожо Ганева, бихте ли предложили някакви промени в учебните програми, свързани с дигитализацията или интелигентното земеделие? Все още с малкия си стаж, който имам, нямам конкретни идеи за такива промени, но редно е да има повече и обучения, и ресурси и за нас като учители. Благодаря ви за интервюто, госпожо Ганева.